Здравейте, колеги! Казвам се доктор Филка Дейлова, практикуващ стоматолог от вече над 20 години. Работя имплантология от 2010 година, а с имплантите Alpha Bio от 2019 година и съм с изключително добри впечатления от системата. Тя е много лесна за работа, изключително внимателно подбрани са всички детайли в нея. Затова имплантите да бъдат с много добра успеваемост и с много лесни за протетика решения върху тях. Също така много хубаво е, че разполагат с няколко вида връзки, както старите, може би вече по-стари, които използваме все още хексагонални връзки, така и с коникъл стандарт връзката, която пък вече се налага като стандартна в имплантологията. Също така имат импланти, които са много подходящи за нашето забързано ежедневие, защото вече както пациентите, така и ние нямаме време за губене, всичко искаме да става много бързо и затова Alpha Bio имат вече импланти, които са с изключително ранно натоварване, само след 8 седмици. Също така искам да кажа няколко думи за дистрибутора на Alpha Bio в България, Medina Bio, с които работим изключително добре, защото те са хора, които, смея да твърдя, са наши приятели. Те са просто приятели, на които можеш да се обадиш по всяко време, да искаш съвет, да те свържат с подходящите хора, ако те не могат да ти дадат съвета в момента, защото всички изпадаме в ситуации, в които не можем да се справим сами. Това е съвсем нормално. Тяхната логистика е изключително добра, много са бързи в реакцията си, дори в случай, когато нещо сме забравили. Също така поддържат на склад изключително голяма гама от компоненти, неща, които не се използват всеки ден, но винаги можеш да разчиташ да размениш нещо, да сложиш нещо допълнително, така че реакцията им е светкавична и винаги е много адекватна. Освен това, винаги са отворени към нашите затруднения, понякога чисто и финансови, гъвкави са в решенията за това какви пакетни цени да предложат на всеки, който има нужда да има своя индивидуална програма, индивидуален план. Така че мога да кажа, че имаме едно отлично взаимодействие и се надявам така да бъде и за бъдеще. Тоест, сигурна съм в това. Така че с две ръце бих препоръчала имплантите Alpha Bio и надявам се и съм сигурна, че ще имате същите успехи като нас.